За мен е чест да бъда с вас днес и толкова много исках да бъда с вас, че когато моят самолет на Луфтханза с нощи в 11 през нощта ни отведе в Букурещ, защото не можеше да кацне, само си представи как с куфрачетата ще трябва да пристигна с автобус от Букурещ. Слава Богу, към 4 сутринта се появих. Така че ако правя някакви грешки, не съм спала. Но наистина съм щастлива да съм с вас. Първо, защото съм българка. Никога не съм представила да бъда българка. И аз съм първият за България специален докладчик на ООН. Въобще в историята. Не, че България ме е предложила. Това беше конкурс международен, на който се явихме експерти. И това се случи в 23-та година, почти ще са 2 години от тогава. Този мандат на ООН е исторически, защото много години се опитваха и правителства, и гражданско общество да направят мандат, който да информира, да има специален докладчик по Руската федерация, който да информира какво се случва в Русия. Но това беше невъзможно. Както знаете, единственото, може би, което наклони везните на това да се появи такъв мандат, беше, за съжаление, пълномащабната агресия на руското правителство срещу Украйна в 22 година. Аз като дойдох тук и си помислих, ако застана ето до този плакат, в Русия веднага ще получа от 5 или 7 години до, може и до 10-15 за зависимост. Заради това, че това е екстремистски символ. И в момента вече започнам в Русия, виждаме първите дела срещу хора, които просто носят по някакъв начин дъгата. Даже едно момиче беше арестувано, защото носеше убийци с дъга. Без да е ЛГБТ. Но това е екстремистски символ. Ако застана до този плакат, в Съединените щати в момента ще ми бъде забранено да използвам думите ЛГБТ, equality, равенство. Току-що Ню Йорк Таймс публикува списъка на думите, които новата администрация инструктира своите чиновници да не използват. Аз го имам този списък тук, много е интересен. Например, ЛГБТ, разбира се, equality, равенство, но, например, думата жени е забранена. Жени. Думата жертва, жертви на нарушаване правата на човека. Опресия, oppression, което е репресии, е забранена дума. И така нататък. Расизъм е забранена дума. Просто прочетете го този списък, защото е много интересен. Наистина, 1984, книгата на Оруел, отново, на нов глас. Кой можеше да допусне, че новата американска администрация ще говори в един глас с правителството на Русия? Това, че Украйна някак си сама себе си е нападнала, че никога не е имало агресия върху Украйна, когато всички бяхме свидетели какво се случи през 22 година на 24 февруари в 5 сутринта и как Руската федерация нападна Украйна. Кой можеше да допусне, че преди една седмица в Генералната асамблея на ООН всички правителства решиха да гласуват нов международен ден на надеждата? Познайте, една единствена страна гласува против. Не беше Русия, Съединените щати. И 4 се въздържах. Нашата съседка Турция, не сме сигурни за надеждата, Индия и 2 латиноамерикански държави. Така че много е страшно времето, в което се намираме, защото наративите на правата на човека, на истината, на фактите се подменят с дезинформация, която тече по правителствени канали, която не е просто някой си измисля тази дезинформация. И тя е насочена към разрушаване на нашата архитектура на правосъдие, на международна справедливост, на Международния съд в Хага. Знаете, че американската администрация постави под санкции прокурорите, съдиите на този съд неотдавна. Кой печели от всичко това? Разбира се, печелят диктаторите, печелят тираничните режими и правителства в света. Но преди всичко аз се занимавам с Русия. Репресиите там могат да бъдат сравнени действително с някакво продължение на сталинските репресии. Аз като гледам и анализирам ситуацията по времето дори на Брежнев, а после на Елцин,
но особено при Брежнев в Съветския съюз, съветските дисиденти бяха пращани в затвор за 7-8 години в ГУЛАГ. А сега от 7 години започват prison terms. Извинявайте, аз малко като се едно емигрирала преди 100 години, но целият ми речник професионален е на руски и на английски. Опитвам се на български сега. Значи, Владимир Карамурза получи 25 години затвор. Слава Богу, че имаше обмен на... Но това беше при предишното американско правителство. В него участваха, благодаря на Германия, която също даде за този обмен господин Красиков, който беше осъден убиец, наемен убиец на руското правителство, който уби чеченец в Берлин. И много правителства, няколко правителства европейски отдадоха своите шпиони, които имаха налични руски, за да можем да получим обратно миналия август една група политически затворници от Русия, които нямаше надежда за тях и те щяха да бъдат следващите след Навални, които да загинат в руските затвори. Тече абсолютна в Русия, това, което наблюдавам от 2 години, и това е в моите доклади, тече една абсолютна целенаправлена стратегия за заглушаване на всяка дисидентска мисъл, особено против войната. Думата война е забранена, защото там това се нарича специална военна операция. Хора от различни професии, възрасти, докторка, 68 годишна, журналисти, активисти, правозащитници, но и най-обикновени хора, които са си позволили или да лайкнат на Фейсбук нещо, което е против войната, или да говорят на съседите си. Много пенсионери, които са говорили някъде и някой ги е донесъл на властите, в момента са в затворите на Русия. Над 2000 политически затворници за това, че са против войната и са за мир. Освен това, в Русия в момента бяха депортирани хиляди, ние не знаем колко, украинци, граждански, обикновени цивилни лица и военни. Те се намират в руските затвори под наистина нечовешки условия и изтезания. Аз написах своя първи тематичен доклад, който представих пред Генералната асамблея на ООН миналия октомври, който се казваше изтезанията, мъченията в Руската федерация, уръдие, а то и стратегия за репресии от дома и агресия извън държавата, в чужбина, т.е. против Украйна. В момента се опитват да ни кажат, че може да има мир в тази война в Украйна, като се колонизира, защото аз нямам друга дума за това, когато се колонизират богатствата на Украйна и престъпниците, военните престъпници, мъчителите, изтезателите няма да бъдат наказани, нека забравим за това. Такъв мир не може да бъде траен. Единственият мир, за който аз непрестанно говоря, току-що се връщам от Женева и там имахме голямо събитие в Съвета по правата на човека, единственият възможен мир за всяка война, включително за Украйна, е мир, в който има справедливост и има правосъдие за жертвите на тази война. Украинците, които се намират в руските затвори, те трябва да бъдат освободени и върнати обратно в Украйна. И руските политически затворници, дисиденти, които се намират също в затвора. Всеки ден машината на репресиите измисля все повече нови закони или поправки на руските закони, които да ожесточат тези репресии вътре в Русия. Защо това ни вълнува в България? Ами вълнува ни, защото Дени спомена, защото
Току-що тук беше прият един закон, който е абсолютно закон на господин Путин и на неговото правителство, против пропагандата на ЛГБТ в училищата. Извинявайте, но в нашите училища даже Библията не се пропагандира. 5 минути ми остават. Даже Библията не се пропагандира, или Талмуда, или каквото и да е. Вече остава и ЛГБТ да се пропагандира. Това са популистските закони и аз нямам никакво съмнение, че крайно десните, които са в парламента на България, са вероятно финансирани от Кремъл. Разбира се, кой друг ще прокарва тези закони? И когато България обсъжда закон за чуждестранните агенти, аз днеска проверих новините сутринта от Русия. Отново една писателка и един журналист са обявени за чуждестранни агенти в Русия, което означава много. Означава, че дори тяхното собствено имущество може да бъде конфискувано, техните собствени апартаменти. Вече не говорим за това, че ако вие не спазвате предписанията за това да сте чуждестранен агент, вие може да бъдете пратен в затвора. Времето е страшно, но искам да ви кажа, че ние сме по някакъв начин, всяко поколение на тая планета е родено за своето време. Не трябва да се плашим. Имало и по-страшни времена. Ние българите, аз това си мислех в таксито насам, пословици, мирна главичка, сабя няма сече, и още няколко, даже таксиметраджията ми помагаше да си спомним. Не може така. Нека да не сме мирната главичка. Даже да рискуваме, че сабята ще тръгне срещу нас. И знаете, аз току-що ви казах за новата американска администрация, но искам да завърша с един призив. Все пак да не забравяме, че Всеобщата декларация за правата на човека беше инициирана от забранена дума, жена, Елеонор Рузвелт, която преди 80 години беше двигателя за това да бъде тази всеобща декларация, а това е документът на надеждата за цялото човечество, тя инициира. И втора жена, забранена дума, това е първата афроамериканка, която се осмели през 70-те години да кандидатства за президент на Съединените щати. Разбира се, че ня избраха. Първо, че е жена, второ, че е афроамериканка и така нататък. Шърли Чизъм. Тя каза следното, има такава крилата фраза нейна. When they are not inviting us at the table, we need to bring a folding chair. Когато ни канят на масата, ние трябва да си донесеме трикрако разгаваемо столче. Аз призовавам всички ни, нека да си ходим насякъде в това време с едни сгъваеми столчета, с които нашите родители сигурно са ходили за риба, за да сме на тези маси, на мирни преговори, на решаване на нашите права на човека, насякъде, където ние ще бъдем застрашени от това, че някаква група хора с диктаторски наклонности от целия свят и в нашата държава, и тези в парламента се опитват да ни поставят в една репресия, която и не свобода, с която ние не сме съгласни. Трябва да бъдем смели. Благодаря ви.